Здравейте, вие сте с предаването Откровено на информационна агенция Региона. Днес ще проведем един изключително интересен разговор, свързан с детското зрение, което се оказва много важно. А мой събеседник ще бъде доктор Бързачка. Добър ден! Здравейте, вие сте офталмолог и детски офталмолог. Точно за това искам да говорим днес. Добър ден! Особено е приятно да проведем с вас този разговор в навечерието на 1 юни, празникът на детето. Точно така, но освен, че децата ще празнуват и както вече и времето е доста горещо навън и са непрекъснато навън, непрекъснато под слънчевите лъчи, не знам дали е свързано с слънцето, но по една или друга причина детското зрение има много проблеми и със сигурност трябва да бъде наблюдавано. Вие сте специалиста, вие ще ни обясните всъщност какво представлява. За съжаление, все повече зачестяват проблемите при детското зрение. Започвайки от вродените заболявания и свършвайки с заболяванията в детска, но ученическа възраст, свързани с възникване на различни видове аномалии, далекоглезство, късоглезство и астигматизъм. Парещите слънчеви лъчи доведоха при нас дечицата с алергии тази закъсняла пролет или началото на лятото, което, слава Богу, не е много обезпокоително заболяване. Симптомите се копират, но за съжаление алергията е нещо, което не се лекува, просто ние помагаме за отшумяване на пристъпа. По отношение на заболяванията при децата бих казала, че родителите трябва много сериозно да наблюдават вида на очичките на своето дете. Има признаци, особено сравнявайки с очите на останалите дечица, които биха могли да ги накарат да доведат своето дете рано в детски очен кабинет или изобщо в очния кабинет. Добре, Бързачка, вие сте детски офталмолог и непрекъснато всеки ден се срещате с много деца, много различни проблеми. А родителите, имате ли такова впечатление? Родителите запознати ли са въобще? Знаят ли кога трябва да го доведат това дете? Знаят ли кога трябва да се извършват тези прегледи или въобще някаква профилактика? Има ли? За съжаление, повечето от родителите не са запознати. Напоследък в интернет имам достатъчно много материали за това, но явно не се проявява според мен достатъчен интерес. В интерес на истината, профилактичните прегледи, очни, са приоритет на личните лекари и педиатри по законите на здравната каса. Тоест, направление за профилактичен очен преглед не се отпускат. Направление се дава на родител, който е забелязал проблем при своето дете или когато педиатъра е забелязал някакъв очен проблем и го насочва допълнително към специалист. Това според мен е ужасно неправилно, защото лично аз смятам, че едно дете до 7 годишната си възраст трябва да има 3 профилактични очни прегледа. На 3, на 5 и на 7 години. Тоест проблеми могат да възникнат още на 3 годишна възраст, така ли? Значи проблемите, които водят родителите при нас под 3 годишна възраст, са вродените заболявания. Бих искала особено да подчертая детската глаукома. Много рано родителите забелязват нещо нередно във вида на окото на детето. Едно огромно, красиво, блестящо, силно навлажнено око, което обаче няма при другите дечица. Това обикновено ги води веднага при нас. Искам да подчертая, че няма лошо заболяване в детската офталмология, има само не на време открито такова. Друго заболяване, неприятно, което ги води рано, е така наречената вродена или рано развиваща се детска катаракта, като също е видимо заболяване. И най-честото срещано е кривогледството. Кривогледството е физиологично състояние не повече от 6-я, максимум 8-я месец. Тоест, ако родителя забележи, че има изкривяване на едно или двете очички, би трябвало своевременно да доведе детето си за допълнителен преглед. Защо го подчертавам? Обикновено кривогледството е свързано с някакъв диоптър, който ние даваме едва, когато детето може да стане на 2 години и половина, 3, до тогава просто наблюдаваме. Но кривогледството може да бъде и маскирано заболяване, привродено заболяване, което намалява зрението и би трябвало да бъде лекуван до 2-3 годишната възраст. По-късно резултатите не са добри. Тоест от вашата дългогодишна практика с толкова много дечица, вие имате, предполагам, много такива случаи. И знаете как трябва да се реагира, какво наблюдавате, какво наблюдение имате, родителите усещат ли ги тези моменти, идват ли при вас
Или... Когато има някакъв видим дефект, обикновено родителите довеждат децата си своевременно. Това, което аз смятам, че е недостатък, е неглижирането на профилактичните прегледи. Защо подчертавам 3-5 годишната възраст? Значи на 3 години едно дете е абсолютно комуникативно. То познава картинките. На всичкото отгоре, в повечето от кабинетите ни има апарати, които биха могли да дадат ъгъл на изкривяване на окото и диоптър при деца над една годишна възраст. Апаратът е портативен, държи се от 1 метър разстояние и детето не изпитва никакъв страх, няма никаква трудност при прегледа на детето. Така че с тази съвременна апаратура е просто престъпление да имаме пропуснати деца с оплаквания. Да. На 5 години е още по-лесно. Едно голямо дете, което след, подчертавам, специална подготовка от страна на родителите, които са му обяснили точно какво ще бъде направено, как ще гледа едни картинки, как ще има една снимчица в едно фотоапаратче, много лесно се преглеждат, много лесно се установява някакъв даден проблем и веднага се отстранява с даването на корекция или своевременно някакво лечение. Подчертавам 5 годишната възраст, защото може би родителите не знаят, но децата развиват своето зрение до 6 годишна възраст. Тоест, колкото по-рано откриеме някаква аномалия, толкова възможността за формиране на мързеливо око е по-малка. Това състояние е лечимо до 7 годишната, максимум 8-9 в изключителни случаи възраст. По-късно нямаме никакъв вариант да повлияеме състоянието и детето завинаги остава с едно лошо виждащо око. Значи изключително важно е нашите зрители, които имат деца в предучилищна възраст, задължително да направят този профилактичен преглед, поне веднъж годината, нали така? 3-5 и преди училище около 7-та година. Задължително. Задължително. Аз препоръчвам на родителите всеки път, когато подготвят от децата си за първи клас, да приеме точния преглед като част от подготовката. Купувайки принадлежности за училище, ранички, да минат по възможност и през очния кабинет, защото нашите проблеми с първокласниците са огромни. Тоест, детето тръгва на училище и още първия-втория месец родителите установяват, че то не вижда наблизо, че не може да си подготви уроците. Започва едно главоболие, мигане и защо всички видове оплаквания, свързани с далекогледството. Но това все пак е по-добрия вариант, бих казала. Съвременният проблем при децата е рано възникващото късогледство. Това е нещо, което според мен се дължи на криворазбраната любов на българския родител към детето си, през задоволяване с всичките видове, средства, лаптопи, таблети, перфектни телефони, което за мен е недопустимо да има едно дете под 7 годишна възраст, да бъдат оставени с часове безконтролно да стоят на компютъра и на таблета, защото то така обича. Да, точно този въпрос бих искал да ви задам. Толкова е актуален. Непрекъснато са на компютъра, непрекъснато в социалните мрежи, още от малки. На телефоните, какво уврежда очите? В интерес на истината, повечето от родителите на дечицата, които лекувам, вероятно смятат, че аз имам крайно мнение по въпроса, но ще задам следният въпрос. Как така? При едно дете на 7-8 годишна възраст, при абсолютно здрави родители, които никога не са носили в живота си очила, изведнъж става късогледо и то в немалка степен. Разпитвайки родителите се установява, че това детенце около 3-4 годишната си възраст вече работи на компютъра, в кавички, какво може да работи то. Имаме прекрасни телевизори, 40-инчови, имаме флашки, игрите да бъдат на големи екран, на големи екран да се гледат филмчета. Колкото е по-малко екранчето, толкова напрежението в зрението е по-голямо, толкова по-късогледи стават децата ни. Това, което на Запад отдавна разбраха, ние тепърва се опитваме да прокараме в България. Аз ходих миналата година в Германия, в Берлин на екскурзия и какво коментирахме с мъжа ми, нали, с така много специфична ирония. Всички родители почти носят очила. Спортувайки обаче в парковете, ние видяхме родителите с очила водят дечица абсолютно здрави. Мой коментар беше, ако реша да работя в Германия, вероятно ще умра от глад. Не искам да звучи ужасно, но това е самата истина. Значи преди 20 години едно поколение просто плати със зрението си
революцията техническата. Но сега знаят как да пазят децата да, си. Да, е тези родители сега просто пазят децата си. Няма друг начин, освен профилактиката. Дори едно дете да стане късогледо, ако то носи редовно очилата си, ако се ограничава с така наречената хигиена на зрение, растежа на диоптъра е много по-малък, отколкото при деца, които правят каквото искат и родителите им неглижират проблема. Споменахте хигиена на зрението. Какво означава това, доктор Бързачка? Точно това, което говориме. За мен до първи клас не е нормално да се застояват на компютрите. Компютрите са прекрасни, те са свързани с формите на обучение. Да, едно дете иска да играе на игри, да гледа телевизия, но нека да има някакво ограничение. Аз казвам 1 час на компютъра и таблета, примерно. 1 час на ден? Да. И 1 час телевизия. В другото време имат класни, извънкласни форми на обучение, имат нужда от спорт, танци и всичко останало свързано с тяхното здраве. А по отношение на културата и възпитанието, имате ли наблюдение, че такава може да се провежда или въобще има ли у родителите? Според мен е единственият вариант, който ние бихме могли да въздействаме, е така малко нравоучително да обясняваме какво и как трябва да се прави. Все пак, всеки специалист в своята област, родени научени няма, така че дори да обясняваме непрекъснато досадно едно и също, смятам, че ще има по-голяма полза, отколкото нещата да се премълчават и проблема да се неглижира във времето. Факт е, че всеки ден имам поне по 1 детенце с начална степен на късогледство между 7 и 9 години. Никога такова нещо не е имало. Ние имаме 6 годишни късогледи деца с 3 диоптера. Това е някакъв ужас. Това, което родителите смятат вероятно, е, че след време ще носиме контактни лещи, ще си направиме операция за махане на диоптера, така наречената лазерна корекция. Само че късогледството до 4 диоптера е така наречения добър вариант на късогледство. Децата с късогледство и възрастни над 4 диоптера имат вече специфични промени в ретината на окото, които не разрешават да вижда добре, дори и с очилата, и с контактните лещи или с всичките видове корекции. Т.е. ние трябва да направим едно добро зрение в детска възраст, за да бъде залог за добро зрение за цял живот. Добре, не ви ли омръзва, доктор Бързачка, непрекъснато ежедневно се сблъсквате с тези проблеми, да обяснявате на родителите, че трябва да водят децата, че трябва да са по-настойчиви. Как се умявате това да им го обяснявате всеки ден? И ми се умявам, а не винаги съм много търпелива, признавам си, защото крайно неприятно е. То перфектни доктори и перфектни родители не съществуват, няма какво да говорим за такива неща, но винаги личи, кога доктора дава всичко от себе си и когато родителът също помага по всякакъв начин. Личи, когато детето се старае всячески да си помогне самичко. Има много такива дечица, повечето моите пациентчета са такива, но има и хора, които един път в годината идват при мене, очилата са в някакъв безобразен вид, рецептата не съществува, не си помнят датата на предишния преглед, добре, че имаме компютри вътре с данните на здравната каса, да, не се знае абсолютно нищо информативно, нито какъв диоптър се носи и с неудоволствие заявяват, детето отново е вдигнало диоптъра. Е, че вие какво направите да не вдигне този диоптър? Всичко става някакво пожелание на хартия. Да, наистина, този вариант на родители и деца са много по-малко, но въпреки всичко ги има, което е непростимо. 21 век, информация всякаква. Интернета не е Фейсбук. Аз съм го казвала многократно. Интернет е един прекрасен начин всички, които искат нещо да научат за себе си, за своето заболяване, ако щат и как да си помогнат по някакъв начин, е начин да прочетат и да го направят. Най-малкото какви са симптомите, ако открият от децата си или самите деца? Дори при възникнало заболяване не мога да проумея как един човек на 15 години, който смятам, че е достатъчно интелигентен, както и родителите, може да ме пита как ще се излекува късогледството на детето.
Това са абсолютни, така, елементарни неща, които ние ги повтаряме, но вероятно се чува и само това, което биха искали да чуят. Има и такъв момент. Най-вероятно и просто го отлагат. Добре, как стои въпроса с тези въпросните направления и профилактични прегледи? От къде се къса нишката? Тоест, здравната каса няма специално такива направления за... Значи, профилактичните прегледи при децата се извършват от личните лекари, от педиатрите. Това е заложено като видове направления и, ако щете, като суми в здравната каса. Проблемът е не, че личните лекари и педиатрите не желаят да правят такива профилактични прегледи. Проблемът е, че те нямат нужната апаратура да ги направят. Значи, офталмологията е високотехнологична дисциплина. Ние работиме със специфична апаратура, много скъпа, скъпоструваща, и не е възможно в един обикновен кабинет на джип или на педиатър тя да съществува. Това просто не е възможно. Така че понякога правиме и така компромисни варианти, пишеме проследяване на деца, които всъщност може би да нямат нужда от проследяване, но пък в крайна сметка аз съм абсолютно спокойна пред себе си, че това дете поне няма да бъде пропуснато. Дори нещо да ме притеснява, то ще бъде доведено отново. Да, а ако може да кажете някакво съотношение или процент от тая възраст, която засегнахме, какъв процент, примерно, са съвестни, идват, проверяват се, правят профилактика? Общо взето бих казала, че според мен вече процента на засегнатите деца с очни проблеми мина 50. Голяма цифра. Голяма. И вероятно ви прави впечатление на улицата колко много дечица носят очила. Да. Най-големият виновник остава компютъра, така ли? Като не. Като личност или не? Не. Не бих казала, че е компютъра, просто има много напрежение в училище. Така, старателните дечица с много малки диоптри имат нужда да носят, нали, примерно при далекогледството. Едно време давахме при деца над един диоптър, примерно очила, всичко останало беше пожелателно за компютър, за телевизия, докато сега те са достатъчно натоварени в училище, че и при много малък диоптър да имат нужда от някаква корекция. Късогледството, да, то е много по-големия проблем, но и много от дечицата по улицата са далекогледи. Това подлежи на израстване, това подлежи на някаква минимална корекция в най-лошия случай за в бъдеще, за компютър и телевизия или и четене, нещо, което не е проблематично. За мен съотношението на добросъвестни и на недобросъвестни пациенти в моят кабинет е, да речем, 80 на 20, горе-долу. Ние проверяваме това с сестрата по начина, по който изглеждат редичките с миналите прегледи. Миналите прегледи, общо взето при децата с аномалии, аз изисквам да бъдат на 6 месеца. Защо? Защото детското зрение е нещо, което зависи от израстването на окото. А как мога да определя точно какъв ще бъде растежа на организма и на окото в дадените 6 или 12 месеца? За съжаление, поради липса на направления, имаме и случаи, когато преценявам, че един път в годината е достатъчно да бъдат доведени, но имаме и родители, които не водят децата си по 2-3 години. Да не говорим за късогледство, говорим за кривогледи дечица, които просто не носят някакви очила и пак идвайки казват, няма достатъчен ефект. Няма как да стане по друг начин, освен чрез прегледи, наблюдения, допълнителните ни упражнения с закриване и сонноптофори. Нещо, което просто няма как да стане с дистанционно. Значи това си една много сериозна и отговорна тема, за която родителите трябва да обърнат внимание. А и не само за тази предучилищна възраст, да кажем, за по-големите, за тинейджерите. При тях въпроса как стои? Еми, тинейджерите са все по-трудно управляеми, според мене. Те въобще идват ли в кабинета? Идват. Сами или с родителите? Има и дечица, които са много съвестни, си идват самички. Идват дечица, които са водени от родителите си. Общо взето, пак казвам, значи вероятно доктори и пациентите си избират. Аз абсолютно отговорно казвам, че съм връщала пациенти или ги помолвам, ако следващия път не спазат каквото съм казала, просто да си изберат друг лекар. Не ме разбирайте погрешно, не смятам, че когато един лекар залага името си, трябва да бъдат мои пациенти хора, които не желаят... Тоест, те не спазват нищо от това, което аз казвам. Това е писанията. Те не желаят да бъдат мои пациенти, идвайки при мене, губиме си времето. Резултат няма. Резултат няма, изобщо така отношенията се опъват.
едно напрежение в кабинета, не ми е приятно да работя така. Децата са абсолютно интуитивни. Ако ги обичаш, ще те разбират. Ако не ги искаш, то е ясно от вратата за какво става въпрос. Така че избрала съм си да работя нещо с огромно удоволствие. Харесвам това, което работя. Харесвам дечицата, които са позитивно настроени, които са едни душички, които те гледат в очите и само казват, моята докторка какво е казала. Съответно, би трябвало наистина всеки да прави това, за което е учил, с удоволствие и с желание, за да има някакви резултати. И от своя страна, от другата, разбира се, да има някакво разбиране, приемственост и да изпълнява това, което казват. Това може би като за финал добре звучи. За информация обаче за такива родители, които примерно сега ще се самосезират и ще се осъзнаят, че са пропуснали да направят своите прегледи, как могат да ви открият? Моят кабинет се намира в болница Пулс, на третия етаж, 304 кабинет. Работното време е само след обяд, всеки ден от 13.30 до 17.30, но събота работим от 10 до 16 часа. Тоест да заповядат, да ви открият или пък да си запишат телефон? Значи да в сайтовете, в интернет има всичко подробно за работното ми време, телефоните за записване. Да, изисквам предварително записване, да, много държа на точността, защото всеки заслужава неговите 15 или 20 минути внимание. И предпочитам да работя по този начин. Тоест, ясно и строго профилирано, тези 15 минути си ги отделяте за всеки един персонал, за да се види какъв е проблем. Един последен въпрос. Какъв съвет давате не само на родителите, но и на децата? Как можем да се щадим, освен този един час, който отпускате на компютъра? Този един час е при най-мъничките, по-нататък вече може да стоят по-различно нещата. Съветвам родителите да наблюдават децата си, да им обръщат повече внимание. Да, 21 век е страшно ангажиран, забързан, но никога няма да се върнем обратно в детството на децата си. Така че, родители, наблюдавайте за децата си, грижете се добре за тях, бъдете строги, когато е необходимо, за да пораснат здрави и отговорни. Много добре казано. Аз ви благодаря за този откровен разговор и откровените въпроси, които ни дадохте. Искрено ви пожелавам да имате много пациенти, но да бъдат само, може би не без проблеми, но да бъдат на контролни прегледи, най-малкото да кажем, нали? Да бъдат с контролни прегледи, да не се сблъскват с някакви големи и страшни проблеми. Благодаря ви още веднъж за това откровено интервю. Вие бяхте с предаването Откровено на Информационна агенция Региона.